Здравейте! Надявам се денят ви да върви добре и се надявам да стане още по-хубав и по-информиран. Днес при себе си имам едно предложение за лаптоп от MSI, като това предложение е ново от серията на Prestige. Добре знаем, че Prestige са серия подходяща за фотографи, контент креатори, хора, които се занимават с обработка на съдържание. Този лаптоп не е до там ефтин, даже по-скоро бих казал, че е скъпичък, но пък и предлага наистина доста, ще бъде много интересно, затова останете с нас в следващите няколко минути. Ами предлагам ви да го отваряме и да видим какво идва в кутията. Внимателно издърпвам вече самата кутия и на лаптопа, като е важно да не пропуснем, че ето тук имаме още една част, която ще отворим след малко. Между другото, нещо интересно при по-новите модели лаптопи, когато отворите кутията и пробвате да пуснете лаптопа, най-вероятно няма да тръгне и това е от съображение за сигурност, защото първо трябва да го включите в тока. Но да се връщаме на анбоксинга. Премахвам всичките тези стереопорчета, които имат за цел да предпазят нашата кутия и нека да видим какво имаме, когато я отворим. Виждаме, че лаптопът е прилежно гърнат с допълнителни съображения за сигурност и нека да му махнем найлончето заедно. Освен лаптопа, тук отдолу са всичките книжки, които по-натам ще мислим за тях и нека да видим какво имаме в ето тази кутийка. Като съвсем логично, тук идва адаптора на лаптопа, който е с Type-C. Между другото, ако се кефите на MSI, в нашия YouTube канал може да откриете розов G14 за дами и GF65 насочен за геймери. Ако обаче ви интересува бизнес лаптоп за работа, нека да видим какво ни предлага този, който имаме днес. За висока производителност имаме 4-ядрен Intel Core i7 от 11-то поколение от 3 до 4,80 ГГц с 12 МБ кеш, един уникален процесор и видеокарта NVIDIA GeForce GTX 1650 Max-Q с 4 ГБ GDDR6. Това е една доста добра видеокарта, разбира се не говорим за high-end GPU, но за подобна конфигурация на работен лаптоп е повече от достатъчна. Имаме 1 ТБ NVMe SSD и 16 ГБ RAM памет, като в тази конфигурация имаме два слота, които са заети с текущата памет, което означава, че имаме 2 по 8 и както неведнъж съм споменавал, това е по-добрият вариант. Имаме и вариант да буснем конфигурацията, защото слотовете поддържат до 64 ГБ, и това е нещо, което почти нито един модел лаптоп не позволява. Откъм възможности и откъм мощност мисля, че няма от какво да се оплачем и отново искам да подчертая, че говорим за работен компютър, не говорим за геймърски звяр. За контент креатори, за хора работещи с тежки софтуери, тази машина е чук и ето още нещо, което да потвърди това твърдение. Дисплеят е уникален, 15,6 инча или 39,62 см Ultra HD, а разделителната способност е 3840 на 2160 IPS матов с светова гама от 100% sRGB. Ако все още не е станало ясно, тук имаме резолюция от 4K с 100% sRGB, което е нещо вау. Наистина, изключително подходящ за хора, работещи с съдържание. Ако се питате дали по отношение на съхранение на данните имаме microSD card reader, то отговор е да. И освен него имаме следните интерфейси и портове. От едната страна имаме 2 USB 3.2 второ поколение и microSD card reader. А от другата имаме 2 пъти USB Type-C с Thunderbolt 4. Забележете Thunderbolt 4, 1 HDMI и 3,5 mm комбо жак за микрофон и слушалки. Като някой екстри бих отличил Multi-Touch тъчпада, който има поддръжка на жестове, разбира се стандартно, но изработката наистина уникална, това е един от най-добрите тъчпадове на лаптоп. Лично според мен, разбира се, имаме четец за пръстови отпечатъци, имаме технология за бързо зареждане на батерията и като друга екстра бих отличил това, че изработката е наистина уникална. Целият е от алуминий, наистина много премиум усещане, като единственият минус, който мога да кажа за изработката е по отношение на флекса, който трябва да призная, че е подобрен в сравнение с предишни лаптопи от серията, но все още според мен има какво да се желае. Ако изключим това, наистина уникален лаптоп. Всъщност мога да се сетя за още един минус на серията и това е звука.
при предишни лаптопи от серията, според мен не беше толкова задоволяващ, така че нека да чуем този тук. Тук съм подготвил един от първите лаптопи от серията на Prestige, които излезе, за да можем максимално добре да тестваме аудиото, така че ви предлагам да ги чуем един по един и сами да прецените до къде е стигнал прогреса на звука. Дайте да чуем първо как звучи новият вариант на MSI. Добре, мисля, че ще се съгласите, че тук имаме доста приличен звук. Нека да чуем как е звучало в началото. Добре, нека сега да чуем и аудиото от по-старата версия на Prestige, като ако не ми вярвате, че е по-стара, ето може да видите дракончето, което вече не го слагат на серията на Prestige. Пускам да го чуете. Добре, мисля, че успяхме да сравним аудиото. Не знам до каква степен можете да го чуете през вашия говорител, но тук наживо определено мога да кажа, че аудиото е подобрено. Наистина звука е доста по-плътен, имаме доста повече бас в сравнение с по-старата версия. Разбира се, казвам бас, като имам предвид говорители на лаптоп. Но да, аудиото е подобрено, така че палец нагоре за това. Ако имате въпроси по отношение на физическите размери, то те са 35 на 23 на 1,7 см и тежи под 1,7 кг, което лично според мен е достатъчно компактно и го прави лесно преносим и подходящ за работа в променлива среда. Така че да, това е един от тези лаптопи, които можем да метнем в чантата. И ето още нещо в подкрепа на това твърдение. Батерията е 82 Вт-часа, 4-клетъчна, литиево-полимерна, с работен обем от 16 часа. Това наистина е доста и като цяло лаптопа ни предлага много. Мисля, че е най-вече подходящ за хора, които възнамеряват да работят с тежки софтуери, за фотографи, хора, които се занимават с обработка на съдържание, както вече споменах, но наистина може да се използва и от всеки, който има нужда от наистина здрава машина. Така че, ако се кефите на бранда, ако имате нужда от бизнес лаптоп, работен лаптоп, който да има премиум излъчване и да има страхотна конфигурация, уникален екран, стабилна батерия, да е компактен, абе въобще на всички тези критерии лаптопа отговаря, за това палец нагоре. Имам един въпрос за вас, чийто отговор ми е много интересен. Вие какво предпочитате? Геймърски лаптоп, който да става и за работа, или работен такъв, който до някъде да става и за гейминг? Пишете ни в коментарите. Докато сте там, ако това видео ви е харесало, може да ни подкрепите с един палец нагоре, както и да се абонирате за нашия YouTube канал и то с камбанката, ако все още, разбира се, не сте го направили. Предстои да качваме много интересни ревюта, затова гледайте да не ги пропуснете. Имайте успешна седмица и ще се видим съвсем скоро.